фокусира повече върху техническата и организационната страна на въпроса. Значи, огромният брой такива апарати, които се появиха на последък, налагат въвеждането на някаква регулация в системата. Докато бяха само за големи цели, 10-15 години, това не беше толкова проблем.
която е за антидрон система за следене и за отглушаване на дроните. Няма капацитет да ги спаят, само да ги отглушават. Тук е дрона се локализира от радар, първото, което става. Там очакваме какво да се активира, защото в нея е без дрон. Това само чухи, защото нещо е прекалено което. След което се прихваща логическата система, която е много спектакъл. Добре, ми няма да видим. След като се прихвани логическата система, се пуска радио за глушаване, което се глушава дрона и го организира. Това вече е наша разработка, подобна на близката система, само че е разработване тук, те изпълняват абсолютно същите функции. Това специално, което виждате, е радиоптическата система. Значи това са антени, които приемат сигналите от дроновете, идентифицират ги и съответно ги заглушават. Другото е за по-прецизно насочване, което да кажем да се използва на ракетна система за физическо проучване. Така, това е нашата разработка на радара за откриване на дронове, направена специално за работа с условията да бъде силно зашумяване. Това се използва за първоначална детекция на дронове. Това са вече такива функции, които могат да наблюдават радара и вероятност. Защото класическите радари имат само единна картина и не може да определим височината на дрона. Така, това е една нова технология, която представи колегата Тодор Шпанс преди малко в презентацията, която е може би бъдещето на откриването на дрона, която е внедрявана и при нас, това е пасивната радиолокация. Не се използва активен радар на излъчвател, а се използва система, която засили излъчването на дрона и когато технология може да определи къде се координация на този дрон. Тук на края клинката да виждате има три приемни станции, която всяко определя посоката. След като се разкрият посоката, може да определим точно координата къде се намира дрона. Така, и това е една също модерна технология. След малко колегата Зен Шопов ще разкаже специално за нея, която внедряваме. Продолжение следует...
И това е последно, съм събрал.